И здравейте! Това е третия епизод от моята поредица Мине Беги. Сега, ето вижте тук какво съм направил. Балконче на втория етаж. Ето, балкончето. Тук е фермичката, сега ще започва да я правя. Първо да я разбия това зомбиче. Добре. Тя ще е доста голяма. О, шет. Какво ще тук е ла? Забием. Бежи го е. О, така ме е. Ела, ела. Ела, бой. Опа. Какво ще биеш, бе? Абе, ей. Абе, ей. Беби. Защо го струших? О, водата бъгва ли е това ти е? Водата бъгва. И това така няма. Тук в края ще имам. Ето така. Едно нещо като голяма такава. Нещо като някаква дупчица. Ще има вода и ще има вода. И около нея ще има. У нея ще има тръстика. Трябва тръсък. Ааа, стига бе. Много яко стане. Ама захар ми търсих, откъде ще намери. Ще купя, ако има в шопа. Дай, дай да започвам да понасям водата. Тя са правна. Хайде. Разтича ли се? Не, не се разтича. Добре, ще направя 5 кофи. Селе. Трол. Ще направя 5 кофи. 2, 3, 4, 5. Предам готово, но то не ме съм жалил. 1, 2, 3, 4, 5. Доста време ще отнема. Всъщност не отнема толкова време, колко си мисля, защото са много кофта. Ай, стига. Не, става.
Буп, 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 буп. Тук ще... Доста гледам фоничка. Дали ще стигна 13? Да, трябва да стигна. Тук ще има... Не знам още какво ще има тук. Освен това траса, где е друго нещо? О, имам ли захар? Ти ще трябва да купя. Няма да мърдам 5 секунди, успокой се. Воу, бък. Бък. What the? О, добре. Готовки. А, аз имам морковчена. Бай, това е диня ли беше? Готовна риба. 30 долара. Сколко е, но? 40, добре. Ще има 10 дини семена. Пак не съм си след на хомата, къде трябва, нали? Да. О, знам патакаща, но имаме нов посетител сейт, който е. Е, атака. Е. Не. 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 Кам? Тук е едната днешка, те там не ми се има. О, просто слагаме с всяко вълч. 4, 3, 2, тош. Окей, мани, колко ми останаха 10 кинта. 18 добра. Верма, не да. Да, не, това ми. Защо мъркови за това са дим? Няма никакъв смисъл това с морковите. Айде бе, този, който си е направил рез. Какво се е случило? Дори то, който ти идва. Не, добре, дошъл в селото. Ооо, ако има такова. Добре, кой е прави такива дубки така? Пак не се седна хома. Нали? Да. Овца били бамбили. Аз може да кон-кон върна прасенци. Дай, че трябва да убием животни, защото... Добре, а... Сега ще отидем. Мисля да свършим епизода. В други епизод ще намерим захарната стика. Ами... Куба на някъде доведахме тръстика наблизо, се взема.
Не се надявам много да ми напълни. Нали, надявам се, но то не... То па няма. В океан трябва да намеря. Тук би трябвало да има някъде. И повече края. Чао.